На тази снимка виждате кутията, в която е поместен мостът на Уитстон. Мостът на Уитстон се използва за точно измерване на съпротивлението. Ето това е галванометъра. Ето това е съпротивлението R3, а тук е отношението между съпротивленията R1 и R2. Съпротивлението на резистора, чието съпротивление измерване, се свързва, ето както е казано тук. За да предпазим галванометъра от повреждане, трябва постепенно да елиминираме едно предпазно съпротивление, свързано последователно на този галванометър. Затова включването на моста става на 3 етапа. Първо е грубо, след това точно и след това финно. Като при грубото свързване, ако мостът не е уравновесен, стрелката няма да стои в нулата, а ще бъде наляво или надясно, като ще показва протичането на някакъв ток. Променяйки стойността на съпротивлението R3, което се нарича декадно съпротивление, въртят се тези ключове и ето тук се умножава стойността по 1000 ома. Сега е на 1 1000 ома, тук е на 2200, тук е на 0 и тук е на 0. Тук се умножава стойността по 100, тук по 10 и тук по 1. Така че това съпротивление може да се мени от 0 до 9999 ома. Променяме стойността на R3, докато стрелката застане близо или на нулата. След това натискаме следващото копче точно. Отново стрелката се отмества, защото има някакъв ток, който тече. Променяме отново съпротивлението R3, докато стрелката дойде на нулата и накрая елиминираме всички съпротивления, предпазващи галванометъра, като натиснем третия бутон за финно отчитане. И ако стрелката се отмести, отново коригираме стойността на R3. Това е един множител, който в момента е на единица. Така че стойността на съпротивлението на измервания резистор е стойността на R3, умножена съответно по 10, по 100, по 1000 или пък разделена на 10 на 100 на 1000, в зависимост от позицията на този ключ.